Здравейте! Направихме нов колан. Както виждате, влизайте, за сега сме 3 човека. Ще е един мой приятел от 10-та арена. 9-та май падна. Пише се Кико. И искам да ви покажа какво си купих в шопа. Току-що. Си направих тук някакъв дек и ме е страх да атакна. И атакувам тук. Аре. Така. И защо не ми се падна еликсир колектор? След като да ги свалим. Не си бута котата. Да. Искаме един еликсир колектор. И чакаме. Защо голям пах? И бум. Окей. Да, пусна балон. Окей. Чакаме. Така. Ще го вземе. Не трябваше да го вземе, но както и да е. Смисъл. Дека е добър. Еликсир колектор и голем. Това са най-скъпите неща в дека ми. По 6 еликсири и след това Wizard. След това Арчери, след това Скелетон Арми. И след това другите са наравно. Сега се чуда дали да атакна тук. Мога да атакна с този дек, защото ми е страх, както казах. Имам еликсир колектор в дека, но това не прави нищо.
така дека става малко по-добър. И можем да сложим Baby Dragon тук. Така става много по-добър. 3-8. И може да направим една атака. Ще я загубим, защото няма нищо. Като я загубим. Все пак трябва да се правим. О, фак! Мразя да се падат такива. Просто ще пуснем Fire Spirit, да ако ги запне, да пуснем след това скелетен арми. Ще пуснем един Baby Dragon. След това може би един голем с Fire Spirit. Там да се я бута. Той ще ме бутне. Да бутнаме, но както виждате, е пак 9 левел. И му направих демидж. Нека е добър. Ще направя още една битка. Добре, това не спадна голем. Чакаме да стане 10 еликсирата, да може, ако не атакува, да се защитим. Пускаме един голем. Чакаме 10 еликсира. Чакаме за с двете и за зап. Даже 11 еликсира. Ще ни трябва да няма нещо. Окей, няма еликсир. Let's go. Чакаме. Еликсир няма пича. О, easy win. Значи, този дек е страхотен. Това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Това видео стана по-дълго, 9 минути. 9 минути. Виждате, 9 минути. Това е клана. Влизайте. За сега сме 3 човека, но може би ще влезнат още повече. И до скоро.